Мария Николаева Крумова. Емил Славчев Руменов. Николай Василев Николов. Живко Ангелов Иванов. Зорница Стефанова Генчева. Вероника Валентинова Асенова. Вероника, да тича. Димитър Павлов Янков. Аре, брат Митко! Брат Митко да излезне. Той не е от младите. Не е от младите. Младеж. Господа ни благослови. Вижте, скъпи приятели, това са нашите деца. И ние правим всичко възможно да ги пазим от дявола. Сигурен съм, че никой баща и никоя майка не иска да види как тяхното дете се напушва. Сигурен съм и знам, че никой родител не иска тяхното дете да е в ръцете на дявола. Затова моля ви, когато става въпрос за църква, оставете децата си да идват, но не само от тях. И вие трябва да бъдете в църквата. Защото когато ние сме в църквата, тогава Господ ни пази. Ще ви помоля да се изправим и да се помолим. Ще помоля пастор Меме да дойде да се моли. Святи Господи Боже наш, ние ти благодариме, Татко, че тази вечер ние сме събрани отново, Господи Боже мой, да си спомним онова, което Ти, Господи Боже мой, претърпя за нас. Татко, тази вечер ние се радваме, Господи Боже мой. Наистина, на нито една смърт, Господи, няма радост, но единствено Твоята смърт носи радост, Господи, за Твоят народ, който е повярвал в Твоето име. Защото, Господи, Ти умря, взе нашата смърт, Татко мой, за да може ние да живеем. И тази вечер ние Те хвалим, тази вечер ние Ти се покланяме и Ти благодарим, Господи, за голямата жертва, която Ти направи за нас. Татко мой, ние сме човеци, но Ти, Господи, толкова възлюби човеците, че остави небето си, слезе на земята, живя като човек, пострада в тялото си. Господи, беше разпънат на кръст заради онези, които Ти си възлюбил. Ти, Господи, до края възлюби света. Затова, Татко мой, от любов Ти отиде на кръста, за да може да спасиш Твоят народ. И Твоят народ, който се назовава с Твоето име, тази вечер е тук, за да Ти се покланя, за да въздаде хвала на името Ти, защото Ти си царят, който наистина умряно и възкръсна, за да може Твоят народ наистина да живее вечно. Татко, благодаря Ти за избора Ти, който, Господи, падна върху нас. Благодаря Ти за благоволението Ти, че Ти, Господи, си ни избрал, че Ти си записал имената ни в книгата на живота, че Ти ни нарече Твои деца и ни даде право да Те наричаме наш баща. Татко, тази вечер отдаваме хвала на името Ти. Халелуя! Отдаваме
нашият Бог. И ние, Господи, на Тебе се поклоняме и Ти благодариме. Алелуя! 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 Хиляди души. Можете да седнете. И ще ви помоля да запазите пълна тишина. И както човек, от когото връщат хората лице. Прям вида и за нищо не го счетохме. Той наистина беше на съвет и от раните се ние изтерихме. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен. Но той беше наранен поради нашите престъпления. Бит биде поради нашите беззакония. И върху него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И в неговите рани ние се изцелихме. Това е само една подкрепка, те са ви подготвили едно много хубаво представление и аз вярвам, че тази част, която очаква да се случи, ние ще видим това, което са подготвили младите хора. Но преди това, предстои ни най-важната част. Най-важната част. Божието Слово. Ние трябва да знаем, че Божието Слово е двоостър меч, имайки способността да пронизва, да разделя духът от душата, ставите от мозъка и да издирва помислите и намеренията на всеки един от нас. С това ще ви моля да имаме търпение да чуем Божието Слово, защото единствено и само то променя животът ни. Ще ни проповядва пастор Бойчо. Нека Господ Бог да го благослови. Разпоредителите да сложат амвона. Халелуя! Слава на Господа! Тази вечер аз съм щастлив и в името на Господа искам да направим нещо. Какво направиха хората в онова време, когато беше Исус на земята? Вървяха след Него, за да чуят какво? Словото, което излиза от Неговата уста. Ето защо тази вечер ние осъзнато и идваме пред Господа, тази вечер, за да чуем Неговото Слово. Какво възкреси мъртвите в старо време, докато Исус ходеше? Божието Слово. Какво изцели болните в старо време, докато Исус ходеше на земята? Божието Слово. Какво помаза болните в онова време, когато Христос ходеше на земята? Божието Слово. Ти си тук заради Божието Слово. Ти си тук, за да чуеш Божиите слова и Бог цени твоето присъствие на това място и това ще бъде причина тази година Господ да те изцелява и Господ да те благославя. Аз ще бъда кратък тази вечер и с помощта на Бога ще направя кратък обзор на страстната седмица, която Христос пострада. Първото събитие, което Христос направи, това беше възкресението на Лазар. Докато Лазар беше жив и беше любим на Исус Христос, Библията казва, един ден той си отиде от този свят и умря. Какво се случва в живота на неговите сестри? Вижте, скъпи приятели, докато мъжът е жив, жената казва, той ще работи, той ще строи, той ще помага на семейството, той ще възпитава децата, той ще изучава децата. В случая Лазар умря. Кой ще изучава децата? Кой ще храни семейството? Кой ще помогне на семейството? Надеждите на хората умряха. Скъпи приятели, брати и сестри, докато всичко свърши в това семейство, Исус идва, поглежда сестрите и казва, о, вие, които сте ми любими, знам какво стана с вас. Умря вашата надежда, но аз съм тук, за да я възкресявам. Лазар, който беше 3 дни в гроба, повид в чаршафи, Исус отиде и каза, Лазаре, на тебе казвам, излез. И Лазар излезе. Лазар възкръсна. Това е първата демонстрация, с която Исус показва какво ще се случи с него. Искаш ли да знаеш какво ще стане с твоя социален живот? Искаш ли да знаеш какво ще стане с твоя здравословен живот? Исус ще ти каже,
тази година възкръсни и излез от гроба. Господ е този, който има грижа за твоето семейство. Може би си безработен, може би си в отчаяние, може би си болен и се чувстваш в гроба. Запомни, докато си там, Исус мисли за тебе. И аз искам да кажа на целия квартал и на всички вас, скъпи приятели, че Христос е приготвил нещо благословено за вас. И това се казва спасение. Христос е този, който дава вечен живот. Христос е този, който възкресява твоя мъртъв живот и го подновява изново. Ето защо тази вечер ти трябва да се радваш и да погледнеш живота на Лазар в твоя живот. Докато около тебе всичко умира, само Христос има властта да възкресява. Казах, че правим обзор. Второто нещо, което Христос, докато вървеше на тази земя, което аз регистрирам в Библията, е следното. След възкресението на Лазар, Исус влезе като цар в Ерусалим. Докато Исус е ходил с хората и проповядваше Словото на Господа, какво се случва? Случва се нещо прекрасно. Исус изпълнява Библията в своя живот, като влиза в Ерусалим като цар. Какво направиха хората? Докато Исус си наема гаре, докато Христос подготви цялата тази сценка, за да влиза в Ерусалим като цар, хората очакваха той да влиза там. До този момент, скъпи приятели, овчата порта не беше отворена. До този момент всичко беше затворено, защото само царят на царете имаше право да влезе през овчата порта като цар в Израел. След като влиза Исус в Израел, в Ерусалим като цар, хората правят нещо много важно. Те отиват пред Исус, свалят дрехите си и казват: Осанна на царя на царете, който идва Господното име. Скъпи приятели, и този обзор има много голям отпечатък в нашия живот. Тези хора, които сваляха дрехите си, това има символ за нас. Днес ти и аз може да съвлечем стария човек от себе си и да бъдем нови за Исуса Христа. Сваляйки старото си поведение, ние се покланяме на Господ Исус, докато Той влиза в нашите сърца като цар. Вижте, някои си мислят, че Исус Христос може да влезе в сърцата им като слуга, като нищожник, като никой си. Няма такова нещо. Христос, влизайки в твоя живот, Христос, влизайки в твоето сърце, Той влиза на първо място като цар. Как посрещаш Исус? Като слуга или като цар? Как виждаш на Исус? Като един, който е бил някога, или виждаш на Него като един, който е и сега? Ако виждаш на Него, който може да те благослови, Той може да го направи, скъпи приятели, само тогава, когато свалим старото поведение от нас. Искам да кажа нещо, с което аз ще подбуда в името на Господа, небето да бъде отворено тази вечер и Господ да благослави нашия град. На етническа основа да няма омраза, и това може да го направи, знаете ли кой? Нашето старо поведение да го свалим и да го поставим на нозете на Исус и да обичаме, без значение кой какъв е, българин, циганин, турчин, евреин, ние трябва да обичаме, защото Христос ни възлюби с вечна любов. Сваляйки това поведение от нас, ние обличаме новото поведение, наричано любов, наричано вяра, наричано надежда, наричано сила, наричано помазание. Ето това е поведението на последното време, което Господ очаква от своята църква. Третото нещо, което искам да засегна като обзор, за да дам думата на моите братя, е следното. Пасхата Господна, изразена в Исуса Христа. Исус Христос събира своите ученици и им казва: отидете и ще намерите стая, която е приготвена за мене. И там ще ядем Пасхата. Отидоха и намериха така, както беше писано, така както Христос им каза. Отидоха и намериха тази стаичка, която беше много важна. Влязоха вътре и какво се случва? Всичко подготвено. Исус влиза, сяда
и започва да говори. И казва: твърде много съм желал да ям тази Пасха с вас. Искам тук да обърна накратко вашето внимание. Искам да видите какво Христос е направил. В старо време, докато евреите празнуваха празника Пасха, те имаха 7 ястия. Вино, треви, горчиви треви, паста и много още неща, като агне и като безквасен хляб. Всичко това символизира страданията, през които евреите минаха, докато бяха в Египет. Те имаха една чаша с солена вода и взимаха тревите и потапяха там и ядеха солена вода с тревата. И знаете ли какво символизира? Техните сълзи, докато децата им се раждаха в Египет, докато имаха празници и те ги биеха да направят тухли. Те плачеха и казваха: къде са нашите празници? Не сме ли ние избраните? Не сме ли ние Божия народ? А тук сме роби. И именно заради тази случка те имаха чаша с сол и вода, която потапяха тревите, и докато ядеха тревата с солената вода, те си спомняха за своите солени сълзи и си казваха: ние бяхме в Египет и страдахме. Второто нещо, което виждаме там, което Христос е направил, имаше Той си и Бог, и Отец, и Святи Дух, всички, които бяха в тази Господна трапеза или Пасха, те имаха хляб. И хляба трябваше да бъде безквасен. Защо хляба трябваше да бъде безквасен? Защото кваса на този свят преобразява нещата по свой начин. Затова Христос, Бог и Отец, който на небето и Святи Дух, заръчаха хляба да